Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в мой YouTube канал. Темата на днескашното видео е как да си боядисаме ето такива красиви великденски яйца с 100% биопродукти, без абсолютно никакви готови купени боички от магазина. Получих син цвят, лилав, жълт, тук даже имам и червеникаво кафяв. Доста красиви се получиха този път. През последните 5 години аз само единствено по този начин боядисвам яйцата. Но преди да преминем към съществената част на видеото, тук искам да ви напомня да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно видео в бъдеще. Както може да ме последвате в социалните мрежи Facebook и Instagram. Ето тук съм си сложил яйцата да се варят, водата вече е почти завряла, 10 на минути отборяваме след като водата заври. Ето това са натуралните продукти, с които ще ги боядисваме яйцата. Накълцал съм ги, подготвил съм си ги. Синкав цвят би трябвало да придобиеме от червено зеле или лилаво на някои места го наричат. От спанака става много приятно светло-зелен цвят. От червеното цвекло стават ини бледо-розови яйчеца, много са красиви. След това имаме тук бровинките, задължително трябва да са от тези дребничките и замразените. От тях ще стане много красив лилав цвят, той винаги ме е любимия. И разбира се, нещо жълтеникаво-оранжево трябва да има. Тук съм си сложил червен пипер и куркума. Яйцата задължително трябва да са бели, защото с тези натуралните продукти, с които ще боядисваме яйцата, не са така много ярки. И ако самите ви яйца са кафеви, почти нищо няма да се получи. В България има поверие, че първото яйце трябва да бъде задължително червено, заради това започваме с червеното цвекло. Имайте в предвид най-важната съставка за всичките цветове, които ще правиме. Това е оцета. Оцета трябва да бъде ябълков и слагам около 3 лъжички. В момента тук продуктите са за около 5-6 яйца. Де факто вътре има 5-6 главички червено цвекло по-малки. След това сложих 3 лъжички от оцета и в момента наливам около половин литър вода. В момента тази смес слагам я да заври и след това ще продължим с боядисването на яйца. И след това просто трябва да ги сложим, да ги напъхаме между боровинките. Може така и леко да ги размачкате самите боровинки по яйцето. Много красиви цветове стават накрая. Сами ще се уверите, ще ви покажа. И това е, честно да ви кажа, най-лесният цвят. Само свареното яйце слагаш и така, боровинки. Но пак казвам, защото трябва да бъдат замразени и те от тези малките горските, а не тези, където през последните години се появиха по магазините големите мутантите. И така, от време на време завъртите яйцето и в рамките на 15-20 минути яйцата ще си придобият лилавия цвят, за който търсим. След като водата с червеното цвекло и 3 лъжици оцет е завряла, в стъклена купа слагам 2 яйца, защото де факто аз сега 2 ще боядисвам и след това ги заливаме с водата. Много хора махат червеното цвекло, но аз не го махам, защото по този начин ще продължава да си пуска и самият цвят, докато яйцата се боядисват. Имайте в предвид, така в момента яйцата трябва да преседят между 20 и 30 минути, за да си хванат хубаво по-ярко розово червеникав цвят. За следващия ни цвят ще ни трябва отново около половин литър вода. След това слагаме също малко оцет, около 3 лъжички. И накрая изсипваме червения пипер с куркумата. Това нещо трябва хубаво да заври в момента. След като яйцата са престояли в боровинките около 15-20 минути, време е да ги махнем. За целта ни трябва кухненска хартия, на която леко да ги почистим от самите боровинки, от самата смес. И погледнете сега
Погледнете колко красив лилав цвят. Даже ако трябва да съм честен, с обикновените боички за боядисване на яйца няма да придобием такъв хубав лилав цвят. Но пак казвам, единствено от бровинките се придава този ярък цвят, а от другите естествени бои ще бъдат по-бледи цветовете. След като завари сместа от куркума, червен пер, вода и оцет, отново в стъклена купа слагаме 2 яйца или 3-4, в зависимост да колко правите, и след това изливате сместа отгоре. Яйцата отново трябва да бъдат около 20-30 минутки в самата смес и от време на време, разбира се, трябва и да разбъркваме. Следва и зеленият цвят. Тук съм взел такъв спанак замразен. Да видим колко. 3, 6, 7, 8, 9, 10, около 12-13 топчици. Във всеки голям супермаркет ги продават. След това отново около половин литър вода слагаме. И накрая, разбира се, 3-4 супени лъжици оцет. И изчакваме отново да заври. В момента за синкавия цвят ще ни трябва вече по-голяма тенджера, защото самото зеле е по-обемисто. Значи тук съм накълцал около половин средно голяма зелка. Така, слагаме зелето. Вече тук ще отиде, разбира се, малко повече вода, около 1 литър. Слагаме. Не е никакъв проблем, че зелето не е залято с вода, то ще си поумекне без това. И след това слагаме около 3-4 лъжици оцет. Ето, че е време вече и за зеления цвят. Когато сместа заври хубаво, отново в стъклен съд или някаква купа, даже по принцип може и директно да ги слагате, но аз така правя, защото имам само една малка касеролка. И след това изливате отгоре спаначената смес. И отново около 20-30 минутки трябва да престои в отцветителя де факто. След като зелето е повряло между 20 и 30 минутки, погледнете какъв хубав цвят излиза от него. Направо вътре слагам яйцата. Мен останаха 2 яйца, т.е. 2 яйца ще сложа. Водата се ми вижда като лилава, но би трябвало да станат синкави яйца. Ще видим. Също така може така отгоре да им сложите и зеле да ги покриете хубаво. И де факто това са всичките останали 4 цвята. Колкото по-дълго време стоят в самата смес, самия отцветител, толкова по-ярки ще станат. Имайте предвид, че периодично трябва и да ги разбърквате. И ето вече червеният цвят. Трябва да съм честен, тази година станаха така доста червеникави. Миналата година ми бяха по-бледи. И разбира се, на кухненска хартия започваме да подсушаваме. Така станаха и такива розови, кафеникави, много интересни. По принцип, погледнете, даже с кухненската хартия, ако така леко подраскате, започват да се образуват и различни шарки. Сега и второто яйце да го вземем. И пак тук напомням, ръкавици е хубаво да имате. Аз нямам, за съжаление. И ето ги. Това са де факто и двете червеникави, розови, кафеникави яйца, които се получиха. Да видим сега от зелето какъв цвят се получили. Доста такъв приятен, светъл цвят. Погледнете, такова светло синкаво лилаво. Много ми допадна. Впрочем, аз за първа година боядисвам и яйца и с червено зеле. Не бях пробвал до сега, но определено така ми допадна. Сега е време за жълтите яйчица.
Почистваме хубаво от червения пипер и куркумата. Погледнете какъв хубав, приятен жълт цвят се получи. Много ми хареса. Аз по принцип съм бойдисвал преди само с куркума, но този път реших да сложа и червен пипер и ако трябва да съм честен, много по-добре изглежда, по-ярки стават. И сега зеленикавите яйца да ги видим. Те по принцип са най-светлите, които се получиха. Не знам на камерата колко добре се вижда, но е много светло зеленикаво с един такъв много приятен жълтеникав оттенък. Хубаво да ги избършим от самия спанак. Ето ги. И разбира се, тези от бровинките. И ето така изглеждат нашите великденски яйца, приятели. Надявам се това видео да ви е харесало и ако е така, може да се абонирате за канала ми с камбанката, за да не пропуснете нито едно видео. Аз през последните години по този начин бойдисвам яйцата. Не е така много сложно, да, не е чак и толкова лесно, както с тези готовите бои, но някакси по-ми допадна, по-екологично е и по-чисто. А и напоследък май стана доста модерно по този начин да се бойдисват яйца. Обичам ви, приятели, и ще се видим с вас следващата седмица.